всички, аз съм Ванко с Християн и най-накрая имам GTA 5 онлайн. Добре, ще играем състезание. Стига си викал. Хрис, представи се. Аз съм Християн. Ванко пак на пето място. А бях на първо. Така, хора ще се направят тук героя как да ми изглежда. Както и да е. Имаме още 5 секунди, давам confirm. И почваме. Христи, не снимаш. Да. Надявам се добре да го чува. Хора, от новите ще... Тук някакви топки ще трябва да бутам. Надявам да не съм DNF. Да мога да го снимам цялото. Въх. Не, защо? Аз имам на две разклонения за пистите. Хора, това състезание е много хубаво. Още повече пък да съм четвърти. Много ще ми хареса. Оп, оп. Хрис, знаеш колко те чувам? Въобще не те чувам. Аз съм градска олият сега. Знаеш, че има нов аден. Какъв? В момента станах 8 от нищото. Ванко, знаеш, че има нов аден. Какъв нов адер, бе? От бъгъвщини току-що станах на 8, на 7 позиция. О, аз ще градска нос водата, но... Каква е тая блъсканица тук? Защо другите са в една посока, а аз съм в друга? Може ли да ми стане ясно по някакъв? И аз бях така, Ванко. И не да играем едно и също състезание. Не. Аз ти отдавна го играм. Отдавна. Сега ще играя нов вода. Не, те с много ги мразят, тук да дет ма забавят. Добре, тук се надяваме поне някъде да има подсилващи. Добре, али щом са ги сложили да ги минат, че да ме намалят, щом... Добре, сега този е удивителен знак. И тук само ма блъскат. Добре, тръгнахме. Няма да спирам клиповете и на синглплеера, ами си ги продължавам на всичко, и на онлайн, и на синглплеера. Най-вероятно повечето ще ми бъдат на онлайна, обаче и на синглплеер ще има. Не! Респаун! Найди респаун! Аз не крещя. Давай респаун. Защо не ме респаунва? Добре, респаунала. Добре. Гол. Продължаваме. Хора на GTA Online няма да бъдат на поредици клиповици с епизоди, както са ми на другите игри. Ами просто са... какъв си ти тук, де си ми се наредил? Аз почвам с сезон. Хора, аз имам чувството, че състезание няма край просто. Вече знам тук долу-горе препятствията, колко гадни, удивителни знаци има, които да ме спират. Искаш ли да ти кажете, че те чувам много гадно и на клипа едва ли се чуваш прекрасно? Аз снимам клип, все пак... Скачане, завой! Не, изхвърлих се.
Респаунваме. Добре, респаунахме се. Супер. Че мене ще спре. Не, хора, тук сме се забили на 9-та позиция. Аз съм на 5-та. Респаун, добре, явно ще респаунваме. Респаун. Добре. На 4-та ще бъда на 3-та. И аз на 3-та. Аз. Втория и първия са протене много. Хора, тия дни се надявам да има доста клипове. Обаче аз това да го играя в момента, като нашите тунелите има вода. Ако не сте чули, Християн каза, защото малко ме съмнява да го чувате. Християн каза, че играе някакво състезание, в което се минава, като минаваш през тунелите, има вода. Скок! Джъмп! Добре, оп! Така. 7-ма позиция съм. Добре, бе. Има някакъв шанс да не съм DNF. Чудесна позиция, Ванко. Frontway, защо? Защо? Аз вече нямам чекпоинтове. Не съм дъбна цялата история тук. Абе, аз тук за DNF ли се редя вече, че... Не се редя още за DNF. Не ми отброява още за DNF. Обаче се въртя тук като пумпъл. Такава предмина на Виктор. Хора, който иска да играе с мене, ще сложа линк към крюто в следващия клип обаче. Християне. Абе, Християне, ти с голяма наглост. Защо в твоето? И в твоето, и в моето, като искат да влязат. Аз казвам за... Хора, не го слушайте, пълни глупости говори. Може да влезете... Знаеш колко хубави коли щавате? А той ни знам си е купил. Ванко, така е, нито една кола не си купил. Че да не би да си купил. Да. Представете сега за твоето крю обясняваме в твоите клипове. Аз обяснявам какъв е вариант с мен да играят. Добре, разпала. Ванко, Да. обидиш, никой друг освен Ани или не ти не гледа други тръпки и при мен е така де. DNF! Хора, надявам се този клип да ви е харесал. Ако така харесате, го абонирайте се за моя канал, оставете ми по един коментар и чао! DNF сме!